أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бин Сабит беше последовател, който участва в битката Бадър. Отношението му племе Ансар, Хазрач, семейство Бану Малик бин Наджар, баща на Язид, Сабит бин Захар и майка му Завар бинте Малик беше. Язид беше голям брат на Хазрат Зайд бин Сабит. И Язид бин Сабит се уяни с Рубайя бинт Сабит. За него пишеше, че той участва в битката Бадър и Ухуд. И Язид бин Сабит стана мъченик в 12 хиджри. В битката Ямама той стана мъченик. Някой друг каза, че в битката Ямама той стана ранен и се връщайки оттам той стана мъченик. Язид бин Сабит каза, че те седнаха с пророка саллалаху алейхи ва саллям, че един човек дойде, пророк саллалаху стана и които другите бяха там, те също станаха, че там джаназе беше, всички това джаназе мина там, пророк стана за това джаназе. В друга традиция така пише, Язид бин Сабит каза, че той беше с пророка саллалаху алейхи ва саллям, един джаназа дойде, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям гледа, той бързо стана и последователите му също бързо станаха. Те до тогава станаха, докато това джаназе мина при тях. Язид каза, че кълня се името на Бога, не мисля, че той стана заради някаква болка. Това беше джаназе на някой еврин мъж или жена. И не питахме защо той стана. В друга традиция има от Язид бин Сабит, че тези язука с пророка саллалаху алейхи ва саллям един ден. В историята пише в една книга, Язид бин Сабит каза, че излязохме с пророка саллалаху алейхи ва саллям, той гледа един нов гроб. Това е друга случка. Сега разказвам друга случка. Той каза, че ние излязохме с пророка саллалаху алейхи ва саллям, той гледа един нов гроб и каза, че какво е това? Хората каза, че тя е жена на служеница на това племе. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям знаел, че коя е тя. Последователите казаха, тя почина през деня и вие почивахте в това време. Не
мислихме да ви се събудим. Тогава пророк съвсем стана и прави другите хора станаха след много. Той каза 4 пъти, че Аллах е велик, такбират каза и се моли джаназе намаз. Каза, че докато съм между вас, който починива, има смърт измежду вас, извествайте на мен, защото моята молитва ще получава прошка на Аллах за вас. В Ибн Маджа пише тази случка. Така разказва Ибн Маджа, че Хазрат Язид бин Сабит каза, той беше голям мутазил, че ние излязохме с пророка саллаллаху алейхи ва саллям, когато той пристигна в Джаннатул Баки. Там беше един нов гроб. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям питал и някой отговори, тя е тази жена, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям знаел коя е жена и каза, защо не съобщихте на мен? Казахме, че на обяд вие почивахте, вие постихте също. Не харесахме, че да дадем болка на вас. Тогава пророк съвсем каза, да не правите така, който аз не искам. Аз никога не казах така, когато някой почива, докато аз съм между вас, съобщете на мен, защото моята молитва за него ще стане милосърдие на Бога. След това пророк съвсем отиде при тази гроб и пророк съвсем се моли джаназе намаз за нея. В книгата Сахих Бухари една традиция пише, Хазрат Абу Хурайра разияллаху анху каза, че една жена за джаназе на гроба, в който пише, че тя чистеше джамията на пророка, тя чистеше джамията на тя почина. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато няколко дни не гледа на нея, той питал за нея. Хората казаха, тя е почина и пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че вие защо не съобщихте на мен? Тогава къде ти е погребена? Затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям отиде при гроба и се моли джаназе за нея. В Сунан Ибн Маджа тълкуване Изтиазул Хаджа пише, че една черна кожена жена беше. Някой казва, че Меджен беше името й. Абу Хамда Гърка каза и в Сахабият каза, че тя беше последователка, че Харка е тази жена и Меджен беше краткото име нея. 9 имена са правилни. Следващия последовател името му Хазрат Муаввиз бин Амр бин Джаму. Хазрат Муаввиз отношение кабила Ансар, семейство Хазрат, семейство Бану Джашар. Баща на Муаввиз Амр бин Джаму и майка му Хинд бинте Амр беше. Муаввиз бин Амр бин Джаму с свои двама братия Хазрат Муаз и Хазрат Халад участваха в битката Бадр. Освен това в битката Охуд също участваха. Муаввиз бин Амр, баща на Муаввиз бин Амр бин Джаму, че неговите синове казаха, че ти си Кудс, не трябва да отиде в битката Бадр. Преди в един проповед казах, че когато дойде време за битка Охуд, Хазрат Амр бин Джаму той каза на своите синове, че вие спирахте на мен да участвам в битката Бадр, но сега спивам и участвам в битката Охуд. Вие не може да спирате на мен. Неговите синове каза, че вие не може да вървете правилно. Вашата крака не е правилна. В такава положение не е добре да участвате в битката, но Хазрат Амр бин Джаму отиде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и каза, че о моя пророк,
моите синове заради болка на моя крака те спират на мен да участвам в битката, но аз искам да участвам с вас в джихад. Пророк също каза, докато ти си, на теб Бог е позволил да не участваш. Затова това не е задължително този джихад за теб. Но гледай на неговото желание, пророк съм позволи на него, пророка, и той Абу бин Джам му взе своето режие и каза, че о моя пророк, дай да стана мъченик и да не се връщам към семейството ми. Наистина Бог изпълни неговото желание и в битката Охот той стана мъченик. След когато стана мъченик, Хазрат Хинд на своя брат Абдулла бин Амр и своя брат Абдулла бин Амр и взе на една камила и в един гроб погребиха на двама. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, кълня се именото на Бога, който държи моя живот, че аз на Амр гледам, че той върви в рая с краката си. Бишир бин Бара е следващия последовател. Бишир отношението му Ансар племе Хазрач и семейство Бану Убайд бин Ади, другия човек каза от Бану Салма бе. Две традиции има за него. Баща на Бишир Хазрат Бара бин Маруд и майка му Хулайда бинте Кайс беше. Баща на Бишир Хазрат Бара бин Маруд беше от 12 накиви и те бяха от племе Салма Бара. Преди преселването той почина, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям преселвайки пристигна в Медина. Тогава пророк отивайки на него гроб се моли джаназе намаз, джаназе молитва. Бишир с баща си участва в Бейт Басания и Бишир бин Бара беше от тези хора, които хвърлиха с много добър начин стрелиха. Лък аз Бишир бин Абад, който преселва от Мека към Медина, ги прави събрат. Бишир в битката Бадър, Охот, Хандак, Худайбия и Хайбър беше с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Абдурахман бин Абдулла каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, о Бану Назла, в някъде пише Бану Салама, че кой е глава на вас? Те казаха Джад бин. Пророк саллаллаху каза, че защо вземете на него глава? Те казаха, че той е по-богат от нас, много е богат и голям човек, затова взехме на него глава. Но също казаха, че не харесваме, че той е съперник, и това не харесваме от него. Пророк саллаллаху каза, че има ли друга някаква болест, че човек да е съперник, той не е глава на вас. Той не може да стане ваша глава. Те казаха, че пророка, кой е нашия глава тогава? Вие да кажете. Пророк саллаллаху каза, Бишин бин Бара бин Маруф е вашия глава. На този последовател за него каза, че той е вашия глава. В друга традиция пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че глава има хубава съвет. Бишир бин Бишир бин Бара
Беса бинте Севи Севяни, един дъщеря се ражда, Алия беше името й. Хазрат Кубеса прие исляма и прави бейт на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Хазрат Ибн Аббас каза, че евреите Ос и Хазрач срещу преди пророка саллаллаху алейхи ва саллям да се яви. Те се молиха за победата, те се кариха помси, че този пророк, който ще дойде, дай победа на нас. Те така се молиха пред Бога, но когато Бог на пророка саллаллаху алейхи ва саллям изпрати от рате, тези хора отказаха от него и тази молитва, които се молиха, отказаха. Винаги това е начин за тези хора, които отказват. Муаз бин Джабал, Бишр бин Бара, Дауд бин Салама даха на тях един ден. О групите на евреите, да имате страх от Бога и да приемете исляма. Преди вие се молихте по името на един пророка, който ще дойде, името му ще стане Мухаммад. За него вие се молихте за победата си и ние правихме равни на Бога. Беше бърза. Ние правихме на Бога. Вие казахте тези думи на нас. Вие казахте, че този пророк ще дойде. Сега е времето. Време сега той ще дойде. И казахте, тези знаци ще имат за неговото идване. Сега той е дошъл. Защо не вярвате в него? Салад бин Мишкам еврей, който беше от племе Бану Назир. Салам бин Мишкам, глава на кабила Бану Назир и той беше мъж на Зенте бинт Хазбър, който в битката Хайбър тя дала отрова на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той говори, този пророк не е докарал тези неща, на които ние знаем. И нито той е този пророк, за който вие казахте, ние казахме, всичките знаци бяха избрани. Той не е докарал това, което ние знаем. Всичките знаци не са избрани за това, не вярваме. Тогава Бог откровил този стих. Дойде една книга от Бога на тях, който това учение имаха, казваше това е истината. И преди онези хора, които отказаха, те искаха помощ срещу тях. Когато пророк дойде при тях, те знаеха, че той е този пророк, но пак те отказаха него. Затова неверници са прокълнати от Бога. Аз Зубайр каза, когато битката Охот гледахме, че аз бях до пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Когато ние имахме страх и беше такава положение, че ние заспахме за малко, не беше никой нас, който не спиеше. Той главите правиха долу, за да спане, като каза, къде се изпълнят на Бога. Така беше, както Му'тта бин Ушайр слушаме глас в съня. Той каза, че ако имахме решение, тогава не бяхме убити тук. Му'тта бин Ушайр беше от Ансари и в битката Бадър и Ухуд той участвал. И помних неговото това изречение, което гледах в съня. За това Бог откровил този стих. И след това, след болка, Бог ви дал, вие да спиете, да имате спокойствие. Една група така правеше, заспише.
имаше друга група, които че техните живот, те имаха страх за живота си. Те мислиха за Бога така, както преди да станат мусулманите мислиха. Те казаха, че дали в тези важните решения ние също участваме, че решението идва само от Аллах. Кааб бин Амр Ансари каза, че битката Охот на едно време с 14 човека от народа си отидох при Пророка салам. Ние заспахме за малко, което беше за спокойствие. Положението беше за битката, но такава положение, което дава спокойствие на нас, че всеки се спиеше и така стана. Така че аз гледах, че Бишин Бара бин Мару, за когото разказвам, че неговата сабия падна долу и той не знае, че сабията падна и неверниците нападнаха на нас. Че той знае, че сабията падна, такава положение. Те се спаха, но те имаха оръжие в своите ръце. Името думата Нуас използваха тук. И четвъртия халиф с дълго тълкуване прави, че аманата Нуасан с различните начини има различните знания. Накратко това знание, значение ще бъде, че Бог изпрати спокойствие на вас. Може би това е за спане. Каво за спане, чрез който вие имахте спокойствие. Или Бог ви дал това спокойствие, чрез който имаше като спане. Това означава аматан нуасан. За временно човек да спие за малко време, но тук нуас не е такава спане. Това е положение, което човек не спие и не се събужда преди спане. Има такава време, когато човек има спокойствие. Това е дълбоко спокойствие. Ако така продължава, тогава той превръща в заспане. Човек ако върви, той няма да падне. И преди да падне, той става, се събужда. Той знае, че какво положение съм. Но ако той заспал, тогава той не владее на своето тяло. И може би беше бил толкова заспал, но имаше положението на спокойствие, въпреки че беше битка. Човек пада. Затова, може би неговата сабия падна долу. Затова, ако ще вярваме, че тези думи са истински, такова положение такава, че човек веднага знае, че се спивам сега и той се събужда. Затова Бог каза, че вие дадохме на вас такава спокойствие, което беше като спане, но не беше дълбоко като за спане, където вие нямате владеете тялото си, то даваше спокойствие, но вие също бяхте събудени. Хазрат Абу Талха разияллаху анху каза, и това пише в книгата Бухари, че в деня на Охот, във времето на битка, ние имахме спане, за което преди разказах. Той така каза, че сабията излизаше от ръце, аз взех пак обратно сабията си. Тази традиция казва, не беше такава положение, че нещата да паднат долу от ръцете или вървейки ние да нападнем. Имаше спокойствие, но до една граница. Ние владехме тялото си, пак нещо падаше, пак взехме. Това не пише така. Това положение беше за малко време продължи в тези хора. Тирмизи Бабу Тафсир Хазрат Абу Талха разияллаху анху каза, че в битката Охот гледах, че хората заспаха, заради те са положението на последователите беше много лошо.
това спокойствие дойде от Бога, че така гледах, че това не беше като един муджахид, който е много изморен. Но четвъртия халиф каза, всичките муджахидин, които бяха до пророка саллаллаху алейхи ва саллям в битката срещу враговете, веднъж от небето дойде на тях едно нещо, което дава спокойствие на тях. Това те се нуждаеха от това за спокойствието, да станат по-свежи, да нямаше време да спият. Когато такава става положението, когато човек изморява, такава положение става с тях. Целият народ веднъж имаше такава заспане, когато от времето от враговете има битка. Това е едно чудо. Това не става веднъж с някои хора. Това не е става веднъж. Това е едно чудо от Бога. Това беше дадено, това спокойствие от Бога. Беше в битката Хайбер при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и ял месо на отровно месо, което една райинка представи на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, когато Бишир взе това, той не остана там, че неговия свет стана Талистан, той стана черен. Една година той беше така, че той не може да се става и така той почина. Някой казва, че това така беше. След малко храната той стана мъченик, той почина. А Бишир бин Мара, когато почина, майка му стана много тъжна. Тя каза, отивайки пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че моя пророк саллаллаху алейхи ва саллям бир почина, ще даде смъртта на Бanu Салма. Дали мъртвите хора ще познаят един на друг и един ден те ще има смърт, дали те познават един на друг, дали да изпратя салам на Бишир. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, да, о майка на Бишир, кланя се името на Бога, както птиците познават един на друг на дървета, така и хората, които ще отиват в рай, ще познават един на друг. Дали ще изпратя салам, в традиция пише племе Бану Салма, когато почиваше майка на Бишир, слушайки тези думи на пророка, майка на Бишир казваше, отивайки при него, че о човек, мир на теб. Той отговореше, мир на теб. Тя казваше, дай салам на Бишир, поздрав от мен. Отивайки при него, тя казваше така, че дай салам на Бишир от Бану Салма. Това не е от враговете. Така тя каза, че това е много сме тъжни. Дали изпратаме поздрав на Бишир, пророк съм каза да. Тогава тя отиваше при човека, който почиваше, че когато отива и в рая, изпрати моето поздрав на моя син. В Федрадисия сестра на Бишир, че отиде при пророка саллаллаху, когато той беше болен, пророк саллаллаху каза, че когато ядох храна с твоя брат, че чувствам, че моето тяло режи. Разказвайки това, Муслим Мауд разилата рано тълкува, пише, че каза, че еврейка каза на последователите, че пророк саллаллаху харесва кое месо от животно. Той каза, че той яде от крака. Тогава той коли
и прави кебаб и там тия сложи отрова, за който казахме това месо, че пророк Сърм харесва това месо. И след когато слънцето има залез, пророк Сърм се молейки молитвата Магриб се върна палатката си, там се седи една жена. Пророк Сърм питал, че ти какво си седнала? Тя каза, о Абул Касъм, аз докарах един подарък за вас. Пророк Сърм каза на своите последователи, каквото ти я дава, взете, и след това той седна за храна. И това месо също останаха там. Пророк Сърм взе малко от това. Един последовател, Бешир бин Бара бин също яде една залък. В каза, че Бешир бин Бара също пише името му. А Муслим Ауд Бешир бин Бара пише, но означава Бешир бин Бара. Другите последователи също искаха да ядат. Пророк Сърм каза, че не ядете, защото то каза, че има отрова в месото. Че не откровени беше. Това е думите на арабите, че ядейки месо, аз зная, че има отрова. Тук не означава с думите каза, пророк Сърм каза, че неговата ръка не говори. Това означава, че месо ядох и знаех, че има отрова. Другото изречение обяснява, Башир каза, а Муслим Ауд каза, тълкувайки, че в Корана са за Муса алейхиссалату вассалам за една стена беше, че искаше да падне. Това означава, че щеше да падне. Тази стена тук това означава, това е като думите. Така каза, че Бешир каза, Бешир бин Бара каза, онзи Бог, който ви дал уважение, кълня се името на Бога, че аз също знаех, че има отрова. Аз исках да хвърля, но мислех, че ако така ще правя, че вие да не харесвате и вашата храна да стане лоша. Но аз взех, че има нещо, когато вие взехте, и аз също ядох това месо, но също му каза се, че имам съмнение, че има отрова, че пророк Сърм да не взе месо. Малко след малко той стана болен и в традиция пише, той се почина в Хебър. Ако казва, той стана болен и след това той почина. Пророк саллалаху алейхи ва саллям едно месо хвърли на едно куче. Куче почина. Тогава пророк саллалаху алейхи ва саллям извика на тази жена и каза, ти си сложила отрова. Тя каза, че вие откъде знаете? Пророк саллалаху взе това месо, че тази ръка казва на мен. Тогава тя разбрала, че вие знаете сега истина. Тогава тя каза, че тя сложи отрова. Тогава пророк саллалаху питал, че защо ти си правила така? Тя отговори, че вие имахте война с моя народ, моите роднини станаха мъртви. Аз мислех, че аз да ви дам отрова. Ако вие ще не сте от Бога, тогава вие ще умрете. Но наистина сте пророка, това Бог ще ви пази. Пророк Сърм слушайки това, прощава на нея и тя щеше да бъде убита, не убива на нея. Това означава, че пророк саллалаху как прощаваше на които искаха да убиват на него и неговите приятели. Тогава той даваше наказание, когато някой човек, живейки, да произвежда раздор в света.
някои врагове казват, обвиняват, че заради пророка саллаллаху почина с отрова. Някои книги също казват и някои хора, които за това, че той да получава мястото на мъченик, те приемат тези традиции, в които пише, че заради тази отрова пророк саллаллаху почина. Но в истината това не е истина. И също изпрати на мен. Да ще чита тук. В историята книгата това едно нещо е важно. Те пророка саллаллаху не беше заради тази отрова. Някои хора, които казват, той не знае всичките традиции или той прави грешка. Трябва да е ясно, че Хайбър в това в 6 хиджри или в началото на 7 хиджри дадоха отрова. След 4 години пророк саллаллаху беше жив. Той преживел хубав живот, както преди участва в битките, след това той участва и за молитвата той се молеше като преди. След 4 години, че той стана болен и така той почина. Някой разум човек не може да каже, че това след 4 години заради отрова той почина. Бухари и другите книги пише една традиция. Не мислейки правилно превод, хора казват, че заради тази отрова пророк съм почина, това не е правилно. Това е традицията на Бухари, преводе Тайша каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато беше болен, така казваше Айша, тази храна, която ядох в Хайбър, това чувствам тази болка. И сега моето тяло също чувства тази отрова. Тази е традиция, от който резултат произведат някои мусулмани. И хадисин също казват, че заради тази болка пророк саллаллаху алейхи ва саллям почина. Представяйки това, те също тълкуват, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям за това може той да е мъченик. Тази традиция не е истинската традиция. Само една бола е показана, която пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза. И всеки знае, понякога, когато има болка в тялото или рана или болест, на особено време излиза навън, но бебър отровно месо, което той е ял. Затова, ако има в традициите, пише, че това месо той взе в своята уста, но не го изял. Но ако той го изял, неговия следващия живот показва, че той не почина заради тази отрова, но заради болестта, която той имаше вреда от тази отрова за корема, това стана повече. Той е от народата, понякога така става. Заради устата, който той стане, той имаше рана на своята глава, понякога той ядеше, той имаше болка. А традициите пише и също пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям знаел, че има отрова и пророк саллаллаху спира на последователи да ядат. И извиквайки на тази жена питал, тя каза, че затова сложихме отрова, че ако вие сте от Бога истинския пророк, вие ще бъдете спасени, иначе вие ще умрете. И евреите каза, че той има живот. Жена каза, толкова силно отрова беше, че той живел. В някои традиции беше тия приели исляма, че юдите, евреите казват, че това е чудо. Затова казвам, че заради тази отрова пророка саллаллаху алейхи ва саллям почина, това не е правилно.
И в следващия проповед ще разказвам другото нещо. Сега две джанази невидимото. След петичната молитва ще водя. Първо господин Насир Ахмад, синът на Али Мухаммад Раджинпур, 21 ноември 2019 година. Той почина. Беше 63 годишен и на Лехраджун. Него семейство Парадяду стана Ахмади Мухаммадин. Тасил Зира, Зила Фирозпур, едно село. Малсия той живееше там. Той от своя брат Илахи Бакш в 1907 година. Чрез писмото прави бед и в Джалса Слана годишно събрание Кадиян 1908 година. Той също прави бед на халифатул Масих Авал Насир Сахиб. Раджинпур заместник амир Найбзила Ансарула и Сада Джамаат беше. Петичните молитви той запазваше и семейството живееше заедно. И всичките братия и внуци на всичките той казваше за молитвата сутрин. Той отиваше в много голям саграда беше, като всички живееха. Той се събуждаше на всичките за молитвата, рецитираше Корана самия и питаше на своите роднини от децата, че да рецитирайте правилно винаги. Четеше книгите на обещания Масих алейхи салам и също той позаветваше на своите братия и на другите роднини. И така той слушаше хутбе постоянно на МТА и казва, че всичките хора, които живеят заедно в този дом, дали те са слушаха хутба или не. Въпреки че хората бяха против него, той пак проповядваше. Ако самото му казваше, че положението е така, тогава отговореше, че как ще отида при Бога, че съобщението на този пророк не дадох на хората. Той беше муси, жена и една дъщеря. Един дъщеря, 3 синове той изоставил. Син Халид Ахмад Сахиб Мурабби Сисла, който Мали, Магриби Африка, той там служи. В той полето работи, не отиде за джаназе. Нека Бог да уличава мястото на този човек и неговото потомство и децата да продължават добрините на неговите добрини. Друго джаназе е господин Атаул Карим Башир, синът на Алладита Шехопура, сега той живееше в Канада, 13 ноември. Той почина, беше 65 годишен и на Лехраджун. В семейството му неговия баща Мукарами Алладита стана Ахмади. В 1934 година прави бейт на ръката на втория халиф Муслим Мауд и след когато стана Ахмади, целия живот той прекара живот като мисионер, винаги проповядваше. Много семейства станаха Ахмади и целия живот той прекарал, че е мисионер. В 1907 година той така служи, докато беше в Пакистан, в Лахор. 2007 година той отиде в Канада и започва работа за Тишат. Той беше болен и имаше оксиген, докато той беше здрав на вилчер. Той отиваше да се моли молитва и не казваше лоши думи за болката си. Той беше много смирен човек и обичаше на всичките и много умен човек беше и винаги казваше истината. Всеки човек от негото семейство казва, че имаше много силна връзка с всичките и с всичките имаше приятелство. Той беше муси
жена, две дъщери, двама синове той остави. Един син Таул Мунан Тахир и Мрабсла. Той е наиб на Садър Мин Ахмадия. Там той служи. Един внук Джазим Ахмед Джамия Ахмадия Кандра той учи. Абдул Карим Кулсиси е големия брат на него. Нега Бог да прощава на него и да улича неговото място в рая и неговото семейство да продължават да вършат добрини като него. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر